кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Обект на теренни археологически проучвания отново е средновековната църква Света Богородица, живоносен извор в град Мелник. Екип начел с ръководителя доктор Методи Златков извършва проучванията, които този път ще бъдат за по-дълъг период от време. Разкопките започнаха съвсем скоро в началото на седмицата. Сега сме, както каза, още в началото на тази годишния сезон и ще продължат до края на месец септември. Тази година така имаме по-добро финансиране от Министерството на културата, спечелихме проект. Имаме и частно спонсорство и имаме няколко доброволци. Така че тази година ще успеем да свършим доста работа, се надявам да успеем. Екипът също е по-голям тази година. Колко души работят на терен? Над 20 човека сме на терен заедно с екипа и с доброволците. 23 сме в момента с всичките общо. Така, надявам се така да продължим до края на месеца. Едва трети ден, но вече имате така открито нещо тук. Какво е то? Да, вече имаме открити находки, освен на нали, обичайните монети, керамика и други неща. Успяхме, намерихме едно кръщче седефено, много фино изработено. Така че ето, обекта показва, че има потенциал и освен като внушителна архитектура и като движими паметници има доста интересни, които се откриват. Какво е заложено в тази годишната програма на теренните проучвания? В тази годишната програма е заложено основно да работим в западната част на обекта, където да разкрием така изцяло западната фасада на голямата църква от Възраждането и за да може да работим и върху средновековната църква, която се намира под тази част на Възрожденската църква. Разбира се, ние работим и в една с по-малки ресурси и в останалата част на обекта, за да може да го подготвяме поетапно за реставрация и консервация. Проучванията се извършват от археолози от три различни институции – Национален археологически институт с музей Камбан, Археологически музей Сандански и Регионален исторически музей Благоевград. Към екипа има и шестима доброволци, ученици на Националната гимназия за древни езици и култури. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.